Hola chicos, guten Abend meine Damen und Herren. Ciao ragazzi. Mersen, Podol, Malak, Skapan Jabar. Ако яко те тресе по бъртета, първите ти пъпки избиват, а ти вече се чуеш. А ти се чудиш с какво да ги пукнеш, този клип е за теб. Ще видиш, че винаги ситуацията може да е и по-зле. Ако си скъсан студент, който няма пари за хляб, но пък предпочита да изкара целия си ден с една протеинова вафличка и да си губи времето в YouTube, този клип също е за теб. И ти ще видиш, че положението винаги може да е по-зле. А ако си... Абе, остави тази работа. Представям ви трите си най-големи гимназиални изцепки. И не клюмай, не си мисли, че положението е много зле, защото винаги може да е по-зле. На трето място класирам безумната си рецитация на вазов текст, без чувство, без идея, без смисъл, но за сметка това с полифонична мелодия. Здравейте, казвам се Стефан Попов от Варна и ще изпълня Рози Балкански на Иван Вазов. От финските карпи до снежната Етна. Той някъде до Повиляново ли е човек? Или към провадията отивам и вече? От царствена Волга до сена приветна, скитах се, дивих се на хубости странски. Вежи ти като асансьора в Парадайз до фонтанчето, моето момче. Нагоре-надолу, нагоре-надолу, нагоре-надолу. Аре, кръти ги малко, като ги местиш така, чувството не се увеличава. Но за вази мисле, о, чуки балкански. Морета преплувах, планини превалях, менях кръгозори, гледки великански. Бездари, що трябва непременно да извисиш на великански? Кой ти каза, че като кажеш великански и хората веднагически ще си представят най-великанските планини? Показваш ми намеренията! Но един миг само в душата си, Галя. Една любов само. Тебе. Рай балкански. Тук прогрес няма, фактически и талант няма. Куплетът завърши ударно, но нека да видим заключителното 4-стише. Видях чудесата на дивни изкуства, творбите на гении, на тур титански, шеметни за поглед, за ум и за чувства. Но за вази аз мислих. Лейм! О! Лангвайли! Рози! Надоела, братан, надоела! Балкански. Добър ден! Искам да стана актьор. Да, прегледахме вашата кандидатура с Рози Балкански. Замислили ли сте се да се пренасочите към сферата на дърворезбата? Ти си едно явление в българския шоу-бизнес. Хора, както ви казах по-рано, винаги може по-зле. Горе главата. На второ място ви показвам как нагледно вие да не представяте вашата гимназия. Не е добре тази работа, маняци. Today our school is among the most prestigious ones in Bulgaria. Ей, Юксел, я по-кротко. Here students receive perfect bilingual in my computer. Here students perceive... Аз забрах си текста! First language school. Тя ми съм виждали сте, дай пак. Our students have proven their qualities. Our students have proven... Ай, кажи кое! Ай, дай! Ай, голям зорнач! Аз ще го объркам. Няма. Ама аз го обърках. We want first prizes for acting. For acting. First prices for тежки наркотици, като те гледам, Тонка. Ти, който в момента се чудиш как ще говориш пред хора, зубрейки поредната презентация. Спокойно, както видя, винаги може да по-зле. За десерт съм ви оставил моята интерпретация на Lady Gaga, Bad Romance. На конкурса Mr. Teen Varna, 2010-та. Много съм стар вече. Голямата награда за най-големият мистър, истинското призвание за един заслужил български талант, беше Курнис от Перде. Колеги, видео? Леди Гага. Да, това съм аз. Винаги може и по-зле. Лейди Гого, първият български джендър и борец за женска еманципация. Топчета 41 номер от магазин Втора ръка. Сещате си как ме гледах, като ги купувам. Рокля на приятелка. Чоропогашник от магазин за 1 лев. Сещате си как ме гледах, като го купувам. И четвърто, косата е моя. Давай, брат.
покажи им, че си една освободена и независима жена на новия век. Тук женственост нула. Тук ходи се едно ще влиза да ги бие в сектора с метална тръба. Не закажи журито. Тук, както виждате, отивам да демонстрирам смелост пред журито, а жури тогава беше Анита Мейзер. Както искате, така го разбирайте. Shake that body, bitch! Twerk it, baby, twerk it! Биме това как стана, не мога ти кажа. Някакво нитро изникна в краката и нещо пожела така да ме изстреля. Пълна мистерия. Между другото, 90% от танца беше пълна импровизация. Си мадамата, гледай къв крак, бати. Много се надявам да не живее в мен някой запален кросдресър. И някой кара колело. По-леко, моето момче. По-леко. И разбира се, тук заваляват коментарите как си падам по мъже. Why are you gay? Най-ясно съм с мисленето на ограничения интернет потребител. You are gay. Няма смисъл да му обяснявам какво значи думата превъплъщение. Няма да я разбереш, брат. Не знам какво да кажа, не знам как да продължа. Дайте един лайк за такива радетели на българската култура като Lady Gaga. Последвайте ме в Instagram, за да можете да изпростявате с класа и достоинство. Цъкнете един сабскрайб, за да подкрепите българското биполово производство. И когато ви е тъпо, когато се чувствате самотни, недостатъчни, смешни, винаги може и по-зле. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Обич и труд за тебе, братко. И за твоя кеф. Винаги.